Come on.
Чекай! Сейчас на къде се намира, натискай спред! Горе! Горе! Пак си ти, давай 30 секунди! Натискай я, мамо, че! Натискай я! Стига си в тяло! Чакай, натискай! Горе! Натискай! 20 секунди, Ники! Не се ги възмисляй сега! Давай, Ники, 15 секунди! Тиши, 10 секунди, айде долу горе! Търси главата, путаш и задния горе!